Знаете, че ние от време говорим за култура на царството и това е което ще повлияе на земята. Това е инструмента, който Бог е дал, за да повлияе на земята и да установи своето царство. И знаете, че основният стълб, върху който се гради всичко, е, че Бог е добър. И това е основа на начина, по който ние възприемаме всичко. Ние пречупваме всичко през добрината на Бог. И знаем, че Бог е добър. Това е един от стълбовете, че за Бог няма нищо невъзможно. Това е втория стълб. Третия стълб е, че всичко е платено на кръста. И четвъртия е, че всеки човек е ценен и важен. Но има една ценност, която сама по себе си включва много повече от това, което ние можем да си представим, и това е, че спасението поражда радостна идентичност. И аз искам да разгледам малко по-подробно това твърдение, защо е важно. Първо, нека да разберем какво накратко е спасението. Какво значи да бъдем спасени? Кой ни спасява, от какво ни спасява? Това са практични въпроси, които човек трябва да се задава, защото иначе ставаме просто някой, който прави нещо без да го разбира. А ние искаме това, което правим, да го разбираме. Искаме да разбираме защо това, което прави Бог и това, което ние приемаме, важи за нас. Знаете за думата спасение, че тя означава созо, което включва много повече от това просто да отидеш на небето. Един ден просто да отидеш на небето. Да живееш тук на земята и в един момент да отидеш на небето и това да включва всичко. Спасението е много повече от това. И апостол Павел в Ефесяни 2 глава го е казал много точно. В първа глава той говори за Христос, какво направи, няма да го чета. Само ще кажа, че Бог подейства в Христос, като го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата, далеч по-горе от всяко началство, власт, сила и господство и всеки чин, с който се наименуват не само в този свят, но и в бъдещия. И всичко покори под нозете му и поставя го глава над всичко за църквата, която е неговото тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълнява всичко във всички. Това е, което Христос направи. Това е неговото дело, което ние приемаме като подарък. И какво общо има това с нас? Апостол Павел продължава 2 глава. И съживи вас, които бяхте мъртви поради вашите престъпления и грехове, в които сте ходили някога според вървежа на този свят, в съгласие с княза на въздушното владение, на духа, който сега действа в рода на непокорните, между които и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти. Разпознаваме ли себе си? Като сме били изпълнявали волята на плътта и на помислите и по естество сме били изложени на гнева, както и на другите. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви поради престъпленията си, съживи ни заедно с Христос. По благодат сме спасени. И като ни съвъзкреси, сложени да седим в небесни места в Христос Исус, за да показва през едните векове несравнимото богатство на своята благодат чрез добрината си към нас в Христос Исус, защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой, защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, каквито Бог отнапред е определил да вършим. Колко точно и ясно определено. Няма нищо излишно. Във 2 Коринтияни
5 глава, 17 стих, апостол Павел казва: за това, ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето, всичко стана ново. Разбрахме за спасението, но какво означава ние да имаме радостна идентичност? Какво означава идентичност? Какво направи Христос за нас? Ние сме ново творение в Христос. И затова Галатяни 5.1 казва: и така стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи. Осъзнаването на цената, която Христос плати, ни кара да пазим тази свобода. Приемането и ходенето в новата идентичност е процес, който Библията нарича обновяване на ума. Бог ни учи как да заменим старите ценности с нови. Исус казваше: писано е така, но аз ви казвам. Исус дойде и той промени цялата ценностна система. Исус е нашия пример какво да поговорим и как да живеем. В Галатяни 5.16 той ни казва: и тъй казвам, живейте по духа и няма да угаждате на плътските страсти. В Галатяни 5.22 казва: а плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива няма закон. В Римляни 14 глава, 17 стих, апостол Павел дава много ценно определение за това какво е Божието царство. И даже нашия дом се казваше допреди известно време, Бог ни даде това име и ние носихме името правда, мир и радост във Святия Дух. Но искам да ви припомня какво означава това. Защо това е Божието царство? Защо Божието царство не е ядене и пиене, не е материални неща, ами е нещо, което не се измерва в материални неща. И нека да започнем първо от правдата. Какво означава ние да бъдем праведни? И Бог ми даде много ценно сравнение и ми каза: първо искам да попитам, колко от вас имат бели дрехи? А колко от вас обичате да ги носите? А нека тези, които не носят бели дрехи, да се запитат защо не носят бели дрехи. И Бог ми показа една картина, в която видях един просък, един бедняк, който ходи в дрипи. Той просто е дрипав. Той няма чисти дрехи. И това е нашата плътска природа. Това е нашата правда, която е пред Бог. Ние сами по себе си не можем да изработим тази праведност. И ако заменим земята и Божието царство с строителна площадка, Бог е разпределил на всеки един човек от раждането си парцел, в който той да строи своя живот. И всеки според разбирането си строи къде има разбиране, къде няма. Някои изобщо не им се строи. Те просто искат да си живеят живота и като будният син да си живеят за себе си. И те живеят като просяци и като бедняци. Като хора, които нямат дом. А Бог иска ние да градим дом в нашия живот. И какво направи Христос? Той дойде и показа пътя. Той ни дава дреха на праведност. Той ни дава бели дрехи. Но тези бели дрехи носят отговорност. Колко от вас, когато сте в бели дрехи, внимавате какво правите, къде сядате, къде ходите, какво правите, дори когато трябва да свършите нещо, премислите го 5 пъти, как да взема нещо, да не се цапам. Това е праведността. Бог казва, че в Христос ние сме ново създание, че зародиш, който Бог е сложил в нас, не се грешава. Това е бялата дреха, която Бог ни подарява. Това е правдата, която Христос извоюва за нас.
И за това не е трудно човек да ходи в правата на Бог. Но дори когато се изцапаме, дори когато направим грешки, Бог е дал средство, с което ние да се възстановим и да се изчистим. Това е кръвта на Христос, която се проля за нас и която очиства и избелва всяка дреха. И в Исаия се казва, че ето ви греховете ви ще станат бели като сняг. Обвинителят е този, който ни кара да пропускаме от това, да стоим в присъствието на Бог и там да се преобразяваме. Словото казва, че ние се променяме от слава в слава, като гледаме образа на Господ. И когато ние се оглеждаме в Словото на Бог, споменахме обновяването на ума, че е процес и това е неразделна част от нашето хорене с Бог. Когато ние се оглеждаме, ние можем да видим, когато имаме петна, когато имаме недостатъци. Бог ни е дал огледало, с което ние да се оглеждаме и да сравняваме себе си и да се стремим да бъдем в синхрон и в съгласие с това, което Бог е казал за нас. Това е нашата роля. Просто да приемем това, което Бог говори за нас и да действаме според тази идентичност. Твоята идентичност определя твоето отношение и действие. Ако ти приемеш, че имаш бяла дреха, ти действаш по този начин. Ако ти мислиш, че твоята дреха е дрипава и мръсна, ти действаш без да се съобразяваш. Правиш неща без да се съобразяваш. Колко от вас са били на строителна площадка и когато дрехите са мръсни, просто ти бойдисваш, правиш неща и изобщо не ти пука дали ще се изцапаш или не. Така че това е въпрос на отношение и на ценности. Халелуя. А какво да кажем за радостта? Разбрахме за царството, разбрахме за... по-скоро сега ще разберем за мира какво означава. А между другото, мира и радостта, те са свързани, защото те са свързани с това и са процес, който ние, когато обновяваме ума си, и колкото повече обновяваме ума си в истината и отхвърляме лъжите, толкова повече мир и радост имаме в резултат на това. Радостта в Господа е нашата сила, казва Неемия 8:10. И там той говори за радостта от това, че Бог е дал неговите закони и заповеди, чрез които те да ни доведат до примирение с Бога. Но в Новия Завет радостта в Господ не е основана на нашите дела, на това, което Христос направи. И затова Библията ни казва: не се безпокойте за нищо в Филипяни 4:6, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си пред Бог с благодарение и Божият мир, който никой ум не е познал, ще паси сърцата ви и мислите в Христос Исус. Мирът е този, който помага нашата радост да бъде закотвена. И искам да ви прочитая Римляни 8 глава. Толкова ценно. Двадесет и осми стих. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Каква утеха, какво установяване има в това? Че всичко съдейства за твое добро, дори когато си в трудност, когато си в изпитание, защото истината е, че не винаги нещата се случват по начин, по който не очакваме. И радостта в Господа не е основана на това какво ни се случва и дали сме щастливи.
от това, което се случва, а тя се основава на Божията вярност и доброта към нас. Бог е верен. Дори когато ние сме неверни, Той остава верен. И дори Господ Исус ни показа каква е силата на радостта, защото когато Той дойде на земята, Той знаеше какво го очаква. Обаче въпреки това, Той с радост прие изпитанието, с радост прие това, което предстоеше, защото знаеше какъв ще бъде резултата. И Той е начинател и свършител на нашата вяра, казва Библията. И Той е този, който е помазан с миро на радост повече от нашите събратия. И в Христос ти си помазан с това миро. Ти си помазан да бъдеш, да се радваш. И апостол Павел и Сила, когато бяха в затвора, те разбираха това, въпреки че тогава Исус още не беше дошъл и не беше извършил изкуплението за човечеството, но те разбираха чрез подтика на Святия Дух колко е важно човек да стои в радостта, защото в радостта в Господ е нашата сила буквално. Спасението създава радостна идентичност, или казано по друг начин, спасението разкрива тази радостна идентичност. Аз знам, че вече съм едно с Христос и дори да не се чувствам радостен, поради обстоятелствата, радостта в Господ е плод на духа. Той свидетелства за Христос. Ако вярвам в истината и помоля Святия Дух да приведе емоциите ми в съответствие с нея, т.е. с истината, тогава мога да почувствам тази радост и мога да се усмихна или да се смея, преливайки от мен радостта става въпрос. Става заразна и за хората около мен. Радостта в Господ е горивото, което ще ни приведе през долината на мрачната сянка. Има миро на радост, което Бог е дал. Това е гориво за твоята душа. Псалом 16:10. Съм си писал тук, прочети. Значи е важно. Предпочитам да чета от книжна Библия, защото е друг начин. Защото няма да оставиш душата ми в Шиол, нито ще допуснеш угодниката си да види да изтление. Ще ми посочиш пътят на живота. В Твоето присъствие има пълнота от радост. В Твоята десница блаженство до века. Халелуя! На Него да бъде слава. И накрая искам да ви благословя с Римляни 15:13. А Бог на надеждата да ви изпълня с пълна радост и мир в вярата, така че чрез силата на Святия Дух да се преумножава надеждата ви.